това е едното незаконно нещо. Най-фрапиращото е, че включително и полицаи, пътни, пречат на други фирми, които биват повикани да извозят катастрофиралото моторно превозно средство или авариралото. Как им пречат? Извън пътя. Това, което се вижда и в разследването, просто буквално им пречат и им казват, че не могат да извозят колата или тира, защото има сключен договор с някоя фирма и така са им наредили. През ръцете, буквално. И така са им наредили от София или АПИ, така им казват. И смешното в случая е, че случва се ПТП, звъниш на 112 го подават към АПИ и от АПИ информират частна фирма. И тази частна фирма идва и има такива случаи, в които по час и половина седи авариралото МПС на пътя и пречи, докато на място има друга фирма с камионче за бърз брош, която може да го извози.